На интервюто ми за работа в Playboy ме попитаха: "Are you good at modeling?" Първоначалният превод главата ми беше: "Добра ли сте като модел?" Аз модел. Поех си дъх и треска, опитвайки се да измисля някакъв отговор, и се сетих, че интервюирам за financial modeling, финансово моделиране, и много убедено казах да. Здравейте, аз съм Биляна. Работя в финансовата индустрия от 20 години на Уолл Стрийт и в корпоративна Америка и Западна Европа. Всяка седмица се качвам на самолет, за да отида на работата си в друга държава. Аз съм майка на 4 прекрасни момчета на възраст от... Благодаря ви. От 6 до 15 години. И въпреки, че съм имала само 7 месеца майчинство за 4 деца общо, и съм помпала карма по летища и самолети, никога не съм пропускала важно събитие в живота им. Представление или турнир по шах, футбол, хокей или операция. Участвах в автомобилна рали на 2 континента, изкачих Килиманджаро, сертифициран водолаз съм и съм скачал с парашют. Въпреки, че мразя да тичам, избягах един маратон, полумаратон, когато бях бременна. Уча децата ми да свирят на пиано и композирам музика за тях на 6 ръце. Написах една книга, в момента работя на втора. И съм доверник на моите момчета по важните въпроси за любовта и гаджетата. И чета книги по темата, за да звучи по-компетентно и за да се приготвя да бъда съкърва на 4 снахи един прекрасен ден. Често ми казват, че имам всичко. Наистина ли? Ще дам отговор на този въпрос за милион долара накрая. Но преди това исках да споделя с вас 3 принципа, на които What Now, сега на къде, ме научи, за да имам кариера, семейство и много приключения. Принцип номер 1. Никой не пропускайте възможността да разбиете стереотипите. В началото на моите 20 години бях в заведението библиотеката в София, предполагам го знаете, когато тази вечер съобщиха, че ще има състезание по пиене на текила. Имах малко опит от Уолл Стрийт, където се опитва да се напия точно с текила на интервютата, за да видя дали може под влиянието на алкохола да си окей и да не говориш глупости пред клиентите. Нали? И аз успях на Уолл Стрийт и си мисля, тук също мога да успея. Окей. Записах се. И била съм първата жена, която се регистрирала там, което предизвика фурор от гневни реакции от мъжете. Чух обиди, подигравки и ужасяващи епитети. Сега на къде? Да се откажа. Напротив, тези обиди засилиха моята решимост, че ще спечеля това състезание. Точка! След 27 шота текила, срещу 7 мъже, както се казва, се превърнах в история. Разбира се, не знам как оцелях, но ето тук съм, жива съм, съществувам, нали? И разбира се, аз бях вдъхновението за онази известна сцена, ако си спомняте от филма в Индиана Джонс, в бар в Непал, където онази видимо крехка жена победи, направи невъзможното срещу широкоплещест сексизъм. И това беше причината да спечеля. Дълбоката ми вяра за равноправенството на половете, която ми даде сила, физическа сила и издръжливост, която никой не съм подозирал, че имам. По-настоящем съм CFO на мултимилиардна компания и съм единствената жена в менеджмент тим от 8 души. И тази зима... Пак ви благодаря. И тази зима ни съобщава, че нашия тимбилдинг ще е в замъка Елмау в Германия, който е известен с това, че през 2015 година там се провеждаха срещите на върха на G7 държавите и е световно известен със своите сауни. Може би някой от вас също знае, че обичая, когато ходиш на сауна в Германия и в някои от западните държави, е да ходиш на сауна... Гол! Окей. Поне ме убедиха, че няма проблем, мога да бъда с бански, нали? Но аз никога не съм се чувствала да бъда комфортно да бъда с бубански пред колеги от работа.
Сега на къде? Окей, мисли си, може да ходя с Кришум до сауната, нали? Обаче ще изпусна важни разговори, които моите колеги провеждат. После мисля, дай да звънна секретарката, нали? Тя да дойде да ми прави компания. Обаче секретарката ми е висока, стройна, перфектна фигура, германка. Викам си, може би не е най-добрата идея. И после се замислих, защо всъщност се чувствам некомфортно. Не съм ли си заслужила мястото на този отбор? Защо не карам моите отборници да се чувстват неудобно? Да обърнем тактиката. Сложи си банския, усмивка от ухо до ухо. С бодра крачка влязох в сауната и моите бедни колеги мъже не посмяха да погледнат в моята посока. Летният стаж по време на MBA програмата е последната възможност да направите нещо различно, преди да започнете дългосрочната си кариера. И ето аз седя в офиса на кариерния съветник в Станфорд и обсъждаме моите възможности и опции. Нали? И тя изведнъж възкликва щурата идея. Биляна, защо не е плейбой? Никой в Станфорд не е работил преди в плейбой и ще бъде прекрасно да има Станфорд възпитаник там. Окей, супер. И аз мисля, добре, Станфорд, Playboy е една компания, която има най-разпознаваемия бранд в света, с известното зайче, както виждате зад мен. Нали? От икономическа гледна точка, това е една индустрия, която съществува и процъфтява, защото има търсене и предлагане, което не е по-различно от която и да била друга индустрия. Сега на къде? Да поема по пътеката, която всички знаем, или да ето един шанс да разбия стереотипите. Запретнах ръкави, написах писмо на Кристи Хефнер, която е дъщерята на Хю Хефнер, тя беше CEO на компанията по това време и направих летния си стаж там. Тази част от моето CV предизвиква често любопитни коментари и не се приема винаги еднозначно. И съм сигурна, че тази вечер, когато започнах моята презентация с Playboy, и тук е имало противоречиви реакции. Вие знаете кои сте, знам какво си мислите. Сега знаете пълната история. Често, несъзнателно, ние прилагаме стереотипи, въпреки че се борим именно срещу тях. Принцип номер 2. Надминете себе си. Сега чувам, че последно време Харвард било много на мода тук. Да ви кажа, преувеличават. Харвард не е достатъчно високо. Нека да ви разкажа, да ви споделя за програмата, в която е в пъти по-сложно да се влезе, отколкото Харвард. Това се казва Stanford Graduate School of Business. Преди години ме приеха в топ програми в света и избор ми се сведе от Stanford срещу Харвард. Stanford беше мой избор по няколко причини. Първо, това е до днес най-сложната програма, най-трудната програма да се влезе в света. Също познавах колеги от Харвард, няма да ги споменам, и не смятах, че летвата е достатъчно висока за мен. И три, щях да бъда първата българка в тази програма, което, разбира се, постижение за България, още едно, и програмата ще да бъде толкова по-печеливша от това. Нали? След месец размисъл реших да отида в моето училище мечта. Отказах на Харвард. Тук може да се смеете, защото никой не отказва на Харвард. Харвард не са свикнали да им отказват. И ме подложиха на двучасов разговор, или по-скоро разпит, където се опитаха да ме разубедят да променя решението си. Между другото, Станфорд ме предизвиква да надмина себе си и до ден, днешен. И в почивните дни аз помагам с преподаването на курсове в тяхната онлайн бизнес програма по стратегия, финанси, критично мислене и вземане на решения. Едва месец след като започнах нова работа като инвестиционен менеджер, ме поканиха на първата в живота ми среща на борда на директорите. И това е борда на директорите в щата Алабама, Америка. Всички членове са мъже, бели, над 50 южняци. Ето ме мен, жена, под 30, даже не американка. С две думи НЛО. Точно преди срещата, шефа ми каза: успех, Биляна, и ме потупа по рамото.
Ти няма ли да вървиш на среща? Не, Биляна, ще справиш прекрасно и пак ме потъпа по рамото. И успех. Now what? What now? Назад? Не, напротив, напред. Влязох, въпреки че цялата треперех. Не си спомням какво се случи, какво съм казала на срещата, но ни се обадиха след 20 минути след като завърши срещата. Явно съм се представила добре и ни съобщиха, че борда единодушно гласувал за моите предложения. Този дебют на борда на директорите ми даде, ми потвърди самочувствието и убеждението, че мястото ми е там, където се вземат решения. Принцип номер 3. Никога не се отказвайте. Може би някой от вас знаят историята за Lehman Brothers. Това е мегабанката, която фалира преди години, което постави началото на огромната финансова криза през 2008 година. Аз бях там, работех в тази банка. Септември 14-ти, неделя, деня преди банкрута. Аз съм на риболов с мъжа ми, с първи ми син, най-големия ми син, облечен на подобава с джапанки и така нататък, когато получавам бажане, Биляна, може би утре ще фалираме. Какво означава да фалираме, ако работиш за... Разбирам това от финансова гледна точка, но ли какво означава да фалираш, ако работиш в банката? Мога ли да се върна на работа, мога ли да вляза в сградата, да седа вкъщи, да чакам решение или може би работи... Никой не знае, нали? Мисля, по-добре да търча обратно в офиса, нали? Поне си спаси семейните снимки и обувките на токчето, особено марковите, любото, нали? Които са под, които пази под бюрото си. Някак си стигаме до центъра на Манхатън и там е абсолютно лудница, папараци навсякъде. И даже и човека, от когото купуваме кафе всяка сутрин, и той е в пълна паника, обаче солидарна паника, направо си собственоръчен надпис, пише, не продавам кафе на папараци. Супер, това ще ни помогне, нали? Сега качам се горе и инвестиционните банкери са адски организирани, педантични, хора са супер ред. Този ден беше много различен. Горе е лудница, хаос. Хартии, тетрадки, папки, кламери, всичко хвърчи навсякъде. Банкерите тичат наляво надясно, отчаиващо опитайки се да спасят информации и презентации за клиента. Защото това е преди клауд ерата, където информацията е на хартия, на флашка или освен ако не искаш да изнесеш физически компютъра извън сградата, нали? Дори преди края на деня имах оферта за работа в друга компания. Но реших да не се отказвам. Реших да остана. Когато корабът потъва, най-лесното е да избягаш. И нашия инстинкт е да избягваме неизвестното. А понякога най-възнаграждаващото е да скочим в него с надежда. Останах. След два дни банката беше продадена на друга банка и ние продължихме да изграждаме много успешен бизнес. 16-дневно рали между Европа и Африка. Това е аматьорската версия на Париж-Дакар. Казва се Будапест-Бамако или Будапеща-Бамако. Караш по между 8 и 16 часа на ден. Нямам медицинска помощ, нямам пътна помощ. Засядаш, пукаш гуми, губиш се по места, където никаква GPS или карта не могат да ти помогнат въобще. Филтрираш дизел през бельото на вожда, това е истинска история. Нали, адски трудно рали и аз съм в отбор с трима мъже. И съм една от шепа жени в цялото състезание. Двигателя ни се счупи, умря няколко пъти и в един момент получих три предложения от изцяло мъжки отбори да продължа с тях до финала. При условие, че изоставя моите съотборници мъже. Сега на къде? Да продължа със сигурност до финала или да остана с моят отбор без ясно решение. Никога не бих оставил моят отбор. Аз дълбоко вярвам, че всеки успех или неуспех е отборен. Или печелим заедно като отбор, или се повраляме заедно отборно. Стигнахме до финала и спечелихме наградата «Никога не се отказвай», която ми е любимата награда. Благодаря ви. Разбира се, това е само извадка от ситуации «What now?», в които е трябвало да взема бързо и смело решение. И синовете ми обичат тези истории, защото се научават, че ако развиме стереотипите,
надминем себе си и никога не се отказваме, може да постигнем всичко, към което се стремим. Сега да се върна към въпроса за 1 милион долара. Наистина ли можеш да имаш всичко? Аз мисля, че въпросът дали можеш да имаш всичко не е правилният въпрос. Въпросът, който трябва да се задаваме е: какво искам да имам и за какво съм готова да направя съответните отстъпки или компромиси? Как дефинираме нашето всичко? В моя случай, вашето всичко, в моя случай, споделих с вас, че имам 7 месеца майчинство за 4 деца или не съм с децата ми част от седмицата, всяка седмица, и не казвам, че това е правилната жертва, но това работи за мен. Вие всички сте умни, амбициозни и способни. Какъв избор и какви жертви ще направите на всеки кръстопът? Как ще дефинирате вашето всичко? И всъщност това е възрастната версия на въпроса, който ни задаваха, когато бяхме малки, който моите прекрасни родители тук в публиката седят, и те ми задаваха: какъв искаш да станеш, когато пораснеш? Ще оставим и словния процес и крайните решения на вас. Никой не може да направи по-добър избор от вас самите. И ако не си спомните абсолютно нищо от моята презентация, освен няколко необичайни случки, ето обобщението. Ако някога, what now, ви кара да се чувствате некомфортно, не забравяйте, че това винаги е страхотна възможност. И може би най-мощният катализатор за реализиране на мечтата да имате вашето всичко. Благодаря.